Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Росен и това е втори епизод на китара. Както знаете, тази китара има около 3 дни и ще правя епизоди, те ще са около 50 и надявам се да ви харесват. Чак до 50, някъде толкова. 20 или не знам. Не е толкова. И чакайте да си налея сол, защото е изморително. Имам чашата на Дисни самолети. Имам я на Липслингър, защото тази ми е любимия самолет от това. Вие в коментарите напишете коя ви е любимата чаша, ако имате такава и каква имате. Това е баба и тя ще си гледа филма, но няма да ни пречи, нали? Кой е тук? Никой! От YouTube снимам клипче. Чакай, че има муха беше на прозорец. Аз си убих. Не, сега ми назад. Добре, айде гледай си филма. Аз трябва да правя клип. Гледай си филма. И започваме. Първо ще ви покажа как да... Ако някой е китарист, сигурно знае, че тук като натиснеш нотата върху едно и друго пракче, става... Аз понеже съм левичар, не мога да такова... По принцип трябва да е и така, но аз понеже съм левичар и заради това това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал и довиждане от мен. Довиждане! 15 минути.